Здравейте и добре дошли в днешната TikTok реакция. Преди да започнем да ви напомня, че до вечера съм наживо от 21.00, където ще гледаме новият епизод на Big Brother, а там става скандално, понеже се разбра, че Беба реално не е необвързана, а има приятел и нещата с нея, Виктор и господинът, който много от вас бяха написали в TikTok, че е 05 набор, пък тя е 99. И така, още някаква друга информация, че тя била с него заради парите, защото той е бил фрашкан с пари. Като цяло драмата става пълна, така че определено днешният епизод ще бъде много интересен за гледане. Така че ще ви очаквам на лайфа, а вие ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Айде да видим сега какво се случва. Мама ми каза, че си ходила на... Изобщо не ми дава да я мъж. Дискотека и аз съм спал като пълен пън. Ага. И си се въгнала в 6 часа. Охо! Да, вярно е и. Ти що тъй прави сега? Ако си намерила някой или той тъй халесал, ще те убия от бой тук. Защо? Кажи ми веднага. Никой не съм намерила. Лъжиш. Ходих с Леля Тивили на дискотека и... Лъжиш ма в очите да разпирам. Не, вярно. Леля Тивили оттам се намерила мъжа. А така! Просто ми става смешно, като ми правиш така с пръста. Намерила си някой. Лъжиш ма по очите и се смееш. Много внимай, како! Кажи ми бързо. Никой не съм намерила. Ама ти ме лъжиш сега, усмихваш се като... много сладичко. Бабо, айде да качвам в колата да те возя. Кой мене бе, в тая трошка ли бе? Па как ще трошка бе, баба, някой ще чуи. Това е Subaru Justa 4x4. Абе, я не съм си излагай, бе, я погледни колко е кърпена, бе. Бе, то в Япония това е модерната каза, съчи за красота. Не, та няма и боя по ния улющена. Не, така трошка не съм лози аз. Дотруши. Чакам те нещо. Кого да докараш? Добре, баба, значи тук се взема из класа, пиша ще върнеш. Ще вари, като трябва ще вари. А така... Искам хубава кола, да знаеш. Добре. Да разбрали? Ясно. Айде, бабо. Добре се го измислили този скетч. И камерите не са това, което бяха. Това е камера с микрофон. И човека, който седи наблюдава в момента. Тежко се забавлява, сигурно си и пива. Пранки ми дед. Oh, I'm pregnant. Моля. А, what the fuck? It's a prank. I catch you for more exciting videos, please. Останах без думи. Братлето пранква мъртвият си баща. С това, че е бременен. So what the fuck? Брото е next level просто. Майко, вече съм на 18 и изнасям се. Чао. Айде, okay, пътеките! Само да ни поканиш на сватбата с баща ти, да. Това е. Чао. Тръгвай си. Майко, реших да си изнеса. Фо? А, как пък ти хрумна това? Значи, чакай! Чакай. Те седиш тука до гроб. Ти си само на 30 години. Какво говорихме с теб? Светът е жесток, ще те наранят? Ако останеш сам без мен, ще дойде някоя зла жена, която няма да може да чисти, да готви, да пере. Тогава ти какво ще правиш? Край! Няма как! Сине мой, не си готов, а светът е жесток. Ела при мама. Ели, добре! Какво да се прави? Оставам! Отивай да сядаш на дивана. Сега ще направя една попара. Майко, не съм на... Ало, здравейте! Готов съм да си купя имот. 2025-та? Ами, около с 175 000 евро. Ще купиш един гараж. Ало, здравейте. Даже не му каза какво може да си купи. Но да, общо взето можеш да купиш най-много един двустаен с тия пари, ако е в София. Казвам се, Гонория. Странни пристрастявания по TLC. О, много си пала в Мото-Мото. Възбуди ли се? Ние с Мото-Мото сме в много добри взаимоотношения. Вземи, стани, измиш шивалите чини! Ами да, от време на време си се поскарваме малко, ама... Няма да се тръгваш, няма да се... Това е нормално в една връзка. Обичаш шивалата пръвосмокачка повече от нас!
брат ми просто завижда на нашата любов. Изгони ме вкъщи да спупят шибаната врата! О, ти искаш да се почваме ли? Не мога. Не мога. Така, говорихме си с бате Боби на лайв, че ако той до година влезе в къща на инфлуенсерите, ще ги изкърти. Така че... Очакваме го там. Искам да си намериш гадже предмет в къщата на инфлуенсерите, ако всичко е точно и влезеш. И след това да направиш епизод, в който тази прахосмукачка гледа епизода и ревнува. Това ще бъде топ история. Ооо, Сладур, а. Да. Кой направи како? Как си гледаш усмикнато? Само се намръщи и направи изгърмя. Абе, какво става в тази къща, бе? Тука преди един час правихме скара... Я ти ми кажи. Преди един час имаше скара с кебапчета и кюфтета. Къде с кебапчетата и кюфтетата? Спокойно, братко. На по-сигурно место са. Така? А сега ще замина и другото. Абе, какво става в тази къща, бе? Тука преди... Хра, begging for money, but she's secretly on fucking brand new iPhone. What the fuck? I was about to give her money and all. She got better phone than me. А, не се и очудвам. А, всъщност това е в Париж. Понеже му познах британски акцент. Ама това, че съм живял в Англия, наистина съм се нагледал на просто много мързеливи хора, които отиват и просят заради това, че ги мързи. Не, че имат, нали, някакъв проблем. После дори се качват в колата, тръгват си и така нататък. Но ги мързи да бачкат. Номер 5, Джордж, твой ред е да изнесеш презентацията си. Да, благодаря. Ще се опитам да бъда кратък и ясен. 3 часа по-късно. Смърди на риба, тапушек се вдига. Човек, какви ги лафи то? Не знам, човек, ама почвам да крипвам вече. Смърдиш ме! Аз не мисля, че съм в някаква зоологическа градина. Тука мирише на риба, на лайна и на недоядена храна. Теб гледам, Джонси! Ходи си и скъпи. Ааа, Рексона! Ха-ха! Паста за зъби! Какво друго ще предложи? Гъва? Да, и нататъка продължава с доста копирайт музика, затова за жалост не мога да продължа. Оф, мъж е ревнива женичка. Не. Ще ми убиват и два манипиле. Няма да стане. Няма, ще трябва да си напомпиш гумата сама или нещо да направиш по въпроса там, да я смениш с резервната. Но не и този мъж да ти помогне. Я съм се насил. 333 ден без вода съм. Тази е, крава... Айде, майнете ма мене, оставете ма мене. Я се пия само вино и ракия. Взела само е. Това поркам. Без нищо друго. Ама теле го е животни. Я съм се насил. Те са на по-силното. Кво става тука? Някаква фабрика? Така... Оле-ле! Братлето го хванаха за гащите! Мали, добре, че са имали камера в този момент. Барука! Толкова удар ме удари на сърцето, мали! Луция, Морген, аз му кар. Виж какво купих. Навареца! Мечо в колата! И еска! Какъв е този кола, бе? Аз за първи път виждам такова нещо, бе. Това не е кола, това е космос. Викай ми Юрий Газарин. Покарвам космоса директно в меден рудник. Това да виждат. Вай. Кой е това? Бой между майстори. Е, ама не се стигна, единия варвар избяга. Страхливец. Бах ти фенера. Това сега какво ще докара? За да му светне. Мотор! Пича тук, що изгуби зрението си. Нека ти е много мила жена. Разбира се. Развеждам се! Къде са ми чорапите?
Чакай, тук са. Ето ги. Ето! Значи взимам си багажа, отивам си при майка ми и да видя кой ще ви пере гащите по мярчовци. Махай се от Ивана, бе, се опрах в възглавниците! Е, помни ми думата, ще те направя кръв да пикаш. Майко, къде отиваш? В гробищата отивам, идваш ли? Като ги удари критическата и те става. Развеждам се! Какъв живот е това, бе, господи? Какво се случва? Защо на мене? Като умра, искам да ме кремирате. Не искам да ме хвърляте в някаква дупка и да ме ядат животните. Да. Значи имаш ебана подложка, а всичко си щапа с тази лютеница! Свиня! Ай, за пореден път се развежда. А това най-вероятно е приятелката му. Качека ги Мишо. Миша конеше, шуганапе, кшапла. Силора шула, пица, това са най-добрите майстори днес в ТикТок. Едните не знаят да слагат гипс картон, другите се бият с такъв или стереопор беше това. Трети са си зазидали краката в стената, която дори е крива и май ще падне. Абе, топ! Хора, намерих си споделено пътуване. Споделено с пътуване? С някаква жена, където е живяла в Латина Америка, в Испания. Направо и... някаква мега бъда, погледнете колата, погледнете кучето. Невена! Тук! Добре, къде? Моля! Има от едно, има пага. Хора, намерих. Дем, бах ти кучето, невенчето. Какво бе? Какво? Това е Лада Нива. Каква Лада бе, човек, да не си някакъв дядка? Ти пък не узнаеш. Чапа, я направена бе! Ние сме от Сафари Турварна, какво обичате? Ами да, дали мога да покарам малко и въобще как става? Да, заплащате на час. Ами добре, а колко места е? Двуместна е машината. А жена, какво прави бе? Ти пък къде се намести тука? Е как бе и то, закучава съм, готова съм. Нали не искаше? Какво приключение с тебе? Я изчезвай! Уха! Добре, добре, пипна ли са я? Когато кой знаеш, че си виновен, ама се правиш много... Кой го яде това? А щъркили ли са? Погледни ме. Много са какво? Сладички. Какво? Извиняваш ли ми се? Кученцата, когато са гузди. Защо? Да не би ти си го изял. А? Кой го изяде? Миличкото. Това е несериозно. Доказателство, че винаги закъснявам с причина. Кони препречва пътя. Вау. И не мърда. Страхотно. Как да обясня после, че закъснявам, защото кот ми попречва пътя. Чак ми се дъха такъв. Какво ми се дъхаш? Искам просто да мина. Няма. Това е Наталия. Айде, беге. Наталия. Това е Милко, да. Милко. Милко е. Ревност. Дигни му де. Ще му дигна наистина. Дигни, дигни. Не му вярва. Сега ще остане шокирана. Добре. Що ти, че нямаш и ми донесеш телефона? Добре, добре. Имах желание, ама не стана. Ще останеш и гладен, и с пицина. Ауч. За този TikTok моя жертви е направил. Нека да направим път на едното ми бебче. Искам да видите другото ми бебче. Добре, ти пак не сравняваш колата. Абе, разбрахме, бе, колата е 20 пъти по-яка от тебе. Той не я сравнява, той си го нека каза. Да направим. Като бях малка, не ми пукаше как ме облича майка ми. Ама като гледам и на нея ни е пукало. Мали, колко шукар детенце. Доста добре. Това нещо ми криви, ма. Как бе? Не, брат, право ми изглежда, е. Сигурен си, брат. Не, 50-50. Обе, дръпти той перде цялата махла, но аз гледа. Опса. Еее. Костана, костана. Секнаха ги. Хайде бе, човек, на най-хубавото е. Таман да тръгнат. Обе, дръпти той перде цялата махла, но... Не, тази върху.
Така. Един успешен опит. Buddy, you're gonna fall in. И малкия ще се пробва. Go in. О, не. Обаче ме кефят крохчетата му на SpongeBob. Айде. Отцапа задника. Оттроп. Миричкото. Велик, свали ми дрехите. Само момичетата имаме право да им носим дрехите. Велик, свали ми дрехите, веднага ти казах. Не, само ти можеш да ми носиш дрехите. Па ти момичето. Велик, свали ми дрехите. Как така само ти ще ми носиш дрехите? Не е честно пък. И той ще ги носи. What? Най-киселата бомбонка в света. Това трябва да го пробвам. What? Я, чакайте да проверим веднага. Дали има в България. Въй, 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 въй. Най-киселата бомбона на света. Точно тази, поради някаква причина, не ми излиза. За жалост. Ех. Трябва явно някой от Америка или другаден. Ще проверя в Англия. Окей, окей. Изкара я, бе! Въй, въй, въй. Ама, тая първата реакция направо би. Маминото синче. На 23 години съм, не моли да не се държим за ръце в магазина. Не! Не! Искаш да те изгуба като предния месец ли и да ми плачеш в магазина в средата, че майка ти е зачезнала? С мене ще стоиш. Ебало, Емилия! Да избръсна. Маменце, маменце, я мога да се бързо стичай за хляб, че забравих. Добре. Сега ще се изгуби, нали? Ето, мамо, взе хляб. Я? Браво, бе, браво, бе! Не, абе, мамо, бе, моя герой, моя герой. Гледай го път това, бате, майка му в магазини я го целува, бат. Е, па, ти си, срамота! Леле, братле, браво, разсипа. Дай 5 точки. Мамо. Изложи го. Трябва само Инеско и да купим. Не, ти. Бързо, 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 линейка и полиция, линейка и полиция. Справи се. Слагам лепенка да нега на раната, не плачи, не плачи. Беги, беги, сам ще се оправя, бе. Ма... Много съм го затрила. Ето го. Ето те, бе, къде ходиш, бе, къде ходиш? Той заговаря, момиче. Телефонът ти е изключен. Купила съм ти от любимата зърнена закуска и млекце, да не ти си издува с коремчето. О, боже, ма ти си страшен смутаняк, транс. Но това ще изгони момичето. Бе, стига бе, не плакал бе. Не ти трябва, момиче, нали имаш мама? Какво голямо момче си хубаво. Тя не беше с тебе. Ох, мамо, мръзна ми, че си такава вече. Стол дебел глезен. Остави я стол дебел глезен. Алек! Алек! Искаш ли да ти взема памперс да се не наачкаш в леглото? Абе, тук съм, как мога да кръщиш такива неща, ми изложиш. Ясно! Тръбвам си, тръбвам си, наистина. Алек! Няма да си ходиш. Мама каза и ние решихме. Мамо, изгубих се. Няма миленце, миленце, няма миленце. Няма да плачкаш. Сега отиваме с мама вкъщи, ще ти направи тя по парка и всичко е точно. Какво прави? Правят му татус. И той... От болката е явно заслепен маняка. Добре, това беше готино. Батмен. Какъв... Зоро. Какъв Зоро, бе, маняк? Зоро. Продължава. Замбия. Замбия. Ама му се получава. Пумпкин. Пумпкин. Вой, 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 вой. What's up guys? It's Quandale Dingle here. Това май ще мини играта. Pumpkin. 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 Оп, добре. Spider-Man. Spider-Man. Да, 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 да. SpongeBob. Watch. Witch. Ghostbuster. Ghostbuster. Ghostbuster.
Гост. Гост. Припадам. Гост. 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 Проговори български. Гост. Не. Rejected. Гост. Гост. Мале, ще ви стане лошо от смях. What the hell? Гест. Гост. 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 Няма да го мине според мене. Гост. Не. Гост. Батмен. Не му се получи. Накрая беше точно на финала. О, не знам защо няма топа вода. Изкъпах се за 15 минутки. Въй! Ца, и аз обичам топлите душове, ама чак толкова ще ми стане лошо. Аз 3-4-3-тъп, Яна Кирка, намирайки бездомно куче. Леви деси, ще вървим напред. Хубаво кученце си е хванало. Ако аз бях в страшен филм, тя ще спавне нещо. Тя ще играе. Няма да й позволи. I'm sorry. 7 days. Make it 4. 6. 5. Deal. Okay, 5 days till what? You die. Oh, damn it. Yeah. Anyways, this is a phone call. I tried calling you, but you didn't answer. Hi, you've reached Sylvia. I'm currently unavailable to take your call. In the meantime, listen to the song I wrote about funky feet. Hey, funky footed person. Мирчкия дух. Yeah, I don't know how that could have happened. Yeah, that's why I came all the way over here. Anyways, on to the next video. Oh no, wait, let's hang out. I don't have time to hang out. Позабавляваха се малко. Вау. What the fuck? Братлето обича толкова много нутела, че се е направил целият в нутела и колата му е леш. Пълен ненормалник. Парк панорамата. Ти ги бях забравил! Дълча, за да ви запознаем. Как бяха? Двама млади рапъри от нашия град, от които очакваме големи неща. Здравейте! Най-напред да се представите. Здрасти! Приятно ми, аз съм Денята и съм 21 години от Гоце Делчев и представи се ти, брат. Здравейте на всички зрители, за тия, където не знаят, аз съм Биби, а за тия, където знаят, те ме познават. Първият въпрос към вас е, от кога проявявате интерес към музиката? Мале! Като цяло още от много малък. Колко назад ме върна тоя пич? Хип-хоп стила. И винаги съм го следвал като цяло. Заребен съм бил винаги по музиката. Това е. Аз, брат, честно казвам, откакто проговорих в началото, пех, брат, народно и бех супер добър. А сега хип-хоп смятам просто. Хип-хоп рапа там. Първата ми дума, като се родих, беше хип-хоп. Защо избрахте този стил, като имаме предвид? Ох, ако не сте го гледали този репортаж или там, каквото беше, моля ви се, изгледайте го, чуйте песните и ще паднете от смях. След една година опити да си взема книжката, накрая си взех ком. Ми да, там не ти трябва книжка. Дъщеря ми днес ми казва, мамо, имаме две момчета в класа, които като си видят правят поздрав и казват, мазна, какво е това? Как да й обясня какво е това? И изобщо какво да й кажа? Просто не знам. Тя е първи клас. Какво ще става по-нататък? Как ще си опазвам децата? Дъщеря ми... Да, то колкото и да възпитаваш ти едно дете, когато попадне в среда с други такива деца. И те започват да гледат едно от друго. Кирил и Методи, ако беше 2024-та. Okay, само едно не можах да разбера. Защо трябваше да го кръстят кирилица? Разбираш? Какво е, бе? Какво е, бе? Просвещаваме целия народ заедно и го кръщава на края на твое име. Кирилица Маймуница. Как така, Маймуница? Къде съм аз в цялата схема? А? Методи, разбираш? В
това е много по-голямо от нас. Mm-hmm. Това е цял нов език. Mm-hmm. Да. И шо не е Кирило Методица, а? И дори не се казваш Кирил, казваш Константин, бе! Колко пъти са те помоля да не го коментираме това повече? Аха! Един въпрос имам между другото. Наумее. Ема мъкъмче. Кой вземи две кафета, напред Велди Коки на училището и ще ти влезне отговора в главата, чуе? Айде! Методи още му е ядосан. Браво! Стана без думи. Здрасте, аз скоро се уча да заиграм мацки, тутоял мисля да го използвам. Да, в нашия урок по забиване на мацки. Цей като стигнали през първата стъпка. Аз ще бъде кринич. Да, тогава са много добър. Страшна котарана. Тук са две, тук са. Стъпка 3 да направите първия комплимент. Много хубава пейка сте избавили да седите. Стъпка 3. Цей като сте направили комплимента, тя може да се чувства, че е над вас. Да. Динамиката, като кажете нещо провокативно, където да е за земи. Обаче малко мъсна пейката като цяло. Работя. Wow. Любовата ми част. Понеже този туториал е за секс на първа среща, не си обяснявайте повече. Тя сигурно вече е готова. Поканете я! Дайте директен и я питайте. Айде да дойдеш в нас. Не работи ли? Само май са маскам, нали те са. Викаш не работи, няма да дойдеш в нас. Здрасти. Тъжничко. Аз съм такава, здраве. Като плача, започвам да се смея. Като се смея, започвам да плача, но от смях. Това е защото сменям лошата енергия веднага с положителна. И затова съм весела и позитивна. Пробвайте, много е лесно. И после и вие така ще сте. Като плачете, ще почнете да се смеете, а като се смеете, ще почнете да плачете, но от смях. И ще ви казват феята на зъбките. Феята на зъбките, май е взела твоите зъбки. Не. Това бебе е нещо много е пораснало и си е останало бебе. О май гад, what is wrong with you? А това е пранк. Мале. Окей. Е, това е брутална идея за пранк. Не е само това, хора. Аз на 7 фареки се, че вече съм голям. Цяла жулил Brawl Stars като откачен. Жена ми се сърди, децата вече ми се сърдат. Прекарах си 7 часа на таблета, на мале телефона. И път на батерията, заредих ги, пак играх. И това се доказва от екран. Аз не си ги измислям тези неща. Сега ще... Не е само това, хора. Слави се е поразвихрил. Видях аз, че се е върнал в Brawl Stars. Елена, какво става? Липсва 3000 лева от сметката. Къде са? Охо! 3000 лева липсват. Обясни къде са. Малко се е почерпила. Едно телефонче или... Абе, как така не чуваш, друго? Човек, тук нищо не се чува, ела да видиш. Добре, хайде. А сега ще се разменят и тя ще каже някаква друга истина, дето знае. Нощи намерих под леглото спортен сутиен. Нещо да кажеш по въпроса. А? Казах ли ви? Нещо да кажеш по въпроса. Обаче на него му е смешно. Еле, какво? Какво прави спортния сутиен под леглото? А? Не е мой. Не чувам от това. Не. Елена, какво става ли? Няма да се разберат. Когато фъкъпнеш в работата. Оп, спъна се, леле! Замина гипс картона. Честито, братле. Съсипа бая труд. Аз мога ли да питам? Оф, как се наричаха, бе? Скара ли се казваше това, дет се слагаше на гипс картона, не знам, ама... Щото са оставили само картон. Нещо не са си свършили работата много добре. Шкода! Музика! Брото си е дошъл от Германия с нова техника. Разбира български. Шкода, мека менги музика! Моля! Леле, господи! Някой да хвърли малко светена вода по този автомобил. Кво е това? Ааа! Мале, бъй, изобщо не го забелязах. What? Прическата на века. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.